И здравейте, приятели! Аз съм Мони и това е Влогмас ден номер 14 и в днешното видео ще ви покажа моята вечерна рутина. И да, малко закъсняваме, то не малко, доста закъсняваме с влогмасите, понеже аз по-рано, май в предния или по-предния ви бях обяснила причините, но сега е празници и една еуфория в мен се задаваше и заради това малко пак така. Ако мога до 31 да ги наснимам, ще е супер, ако не до края на коледната ваканция. Да, не, първо ви предлагам да започнем с адвент календара на трендите. Днеска, добре. Така ми е много по-лесно, за да знам кой ден сме. И листа с влогмасите. В момента 10:25. Аз си лягам малко по-късничко, но все пак реших сега да снимам видеото, за да може после да не бързам да се оправя и хем да имам време да снимам спокойно видеото, хем да съм готова, защото винаги просто ми е едно лениво, мързеливо, да, така да го кажем. Днес имаме нещо, което по принцип не ползвам такова нещо, нито познати. Това са стикери за ногти. Малко светлинка, че в момента LED лампата ми е прибрана. Трябва да си изкарвам. Нали, с коледни картинки са. Снежинки, звездички, еленчета, джинджифилови човечета, коледни топки за уха, мини ухички, подаръчета, всякакви дрънкулки и джунджурийки. Че са яки са, но по принцип аз не ползвам такива неща. И преди да продължим към темата, искам да ви покажа днеска какво си взех от Пепко. Те са само две неща, понеже с леля ми, малкия ми братовчет бяхме до Делтата да гледаме Муфаса, защото, нали, малкият ми братовчет, едно от любимите му филмчета е Царов и естествено искаше да го гледам. И ме питаха дали аз искам и аз се съгласих, защото от старите филмчета на Дисни, не сегашните, новите, които не са интересни, а те, които са стари или като това Муфаса, са ми по-симпатични, заради това реших да се съглася. И минахме през 2-3 магазина, понеже Леля търсеше едно нещо. И аз имах пари в себе си и реших да си взема едното нещо, случайно го намерих. И двете са от Пепко, аз не казвам, гледам все пак да потвърдя. Първото нещо е ето тази четка на стойност 5 лева. Като си я взех, по принцип имам четки. Това сега не са ви. Да, вие предполагам знаете от видеото какво има там. Обаче за тренировки съм с една малка. То вие знаете от какво има в чантата ми за волейбол за тренировки. Но с нея не е удобно, защото няма дръжки, някак и така трябва да я държа. Да, и точно този вид четка не е много удобна. Като когато си я взимах от Джамбо, си я бях взела с цел, ако ходя на почивка и някъде, да не си мъкна такава голяма четка, такава малка, ама като гледам тая работа вече няма да става така. И заради това от известно време си търся точно тази четка. Това описва четката, която аз търся за тренировки, защото там абсолютно, примерно, дори да сме свързани коси, пак се опитваме да се вържем горе на опашка. А и като цяло преди тренировки, след тренировки, всичко момичета се стресваме и правим всичко. И хич не ми е удобно с другата. А пък в другериите, ако намеря такава, тя ще е най-малко между 8 и 10 лева. По принцип не знам колко е нормалната цена за четка, но все пак предпочитах да си взема от Пепко, като дори средства много добре. И ми стои в не сака, а чантата за тренировки. Това ще го видите чак в
по-нататъчните видеа с подаръци за Коледа. Между другото, за тази чанта ревах, защото не очаквах. И да. И другото нещо. Ето, не знам точно какво се води, но това е тефтер, календар и горе-долу планер 3 в 1. Планер точно за попълване няма, ама да. Това е 6 лева, общо 11 лева. Взех си го, защото по принцип, нали, доста деца на моите години, нали, говоря за момичетата, в такива тетрадки си правят като календари за следващата година, примерно за 2025. И аз съм си правила няколко години наред, обаче не успявам да ги довърша. И тази година реших да го направя на сериозно и аз се захванах с това. Обаче аз имам една определена тетрадка за това и не знам къде се продава, защото вече в Пепко я няма. И тя тетрадка само, че не е на квадратчета и на редове, ми е с точки. И това ми е перфектната, защото ако е с редове или на квадратчета, не ми е удобно да си начертам нещата. А пък ако е без нищо, само лист, т.е. като мини скицник, всичко ще ми е криво и с тези точки ми е много удобно. И нямам друга такава, пък вече в Пепко няма, изчерпани са, пък не знам къде друга да има. И заради това си купих това, понеже имам съвсем малко и не ми стига за всичките месеци, защото аз стигнах за 2025, защото аз си гледам календара колко дни, как се падат, нали. Но тъмън направих юни-юли. И видях една грешка, която направих при всички. Просто аз вече бях минала с тънкописеца, нали. Очертавам ги с черно и вече ги бях отсветила. И не се получи и трябваше да откъсна всичко. И заради това и викам поне да имам нещо. И то беше опаковано, но поне го намерих, защото в Jumbo, когато пазарувах за Back to School, до тефтерите, тези големите, имаше един планер. И тръгвам да го отварям, обаче и тъмън тръгна да го вземам. Дори май го взехме, обаче да, взехме го, този планер. И той се оказа, че е за сватба, планер за сватба и в момента някъде стои в някой шкаф, защото аз няма как да го попълвам. Просто пише само планер и цената, друго не пише. Но това е перфектното, колкото да има нещо. Харесва ми, че има ластиче, за да носи така. Първото нещо, като корица, ето това. Не знам защо е като джоб, но да. Така. Също и това не знам за какво е. Ако някой знае, говоря от познатите, защото в коментарите не може да се пише. Някой познат, ако знае за какво е ето това, да ми се обади. Имаме една страница с стикери, което е сладко. Сега няма да чета на някой какво пише, защото мой английски е просто уникален и ще бъдете очаровани от моето произношение на думи. След това продължаваме с ето това джобче. Да. След това още едно джобче като пликче и вече 25-та. И тук има някакви попълващи неща, така да ги наречем. След това имаме календар на 24-та, 25-та е така. 24-та, 25-та, 26-та, като на 25-та е оградена. Тоест показва предната година и следващата година. А това пише... Сега ме го схванах. Сега разбрах това за какво е. Тук пише Holidays Table. Не го слушай. Значи таблица за почивни дни и празници. И тук на езици някакви дати. Сега схванах.
Ето го пак календара по втори начин. И след това, за да не показвам на всяко, на всеки месец има ето това и отстрани редове, на които да си пиша нещо за месец. Нещо важно. След това има, нали, от първи до колко са дните, ето такова. И ако има някакъв празник, почивен ден, ето тук долу го пише на английски и така. Отделно аз съм си написала най-важните дни, примерно. И долу винаги показва, вижте, огражда предния месец, месеца, който е в момента, и следващия месец, и примерно седмицата е в ето оцветено в сиво. Също пише кой ден е и колко дни остава до края на годината. Кой ден от годината и колко дни остава до края на годината. Пише седмица и тези, което е много яко според мен. За нещо, което съм си попълнила. И въпреки, че аз знам датите на празниците, все пак да ми е попълнено, реших и да направя ето така, примерно 8 марта, деня на майката, но само че си ги пиша на английски, си ги оцветявам с текст маркер. Ще е така всички празници. Между тях чат-пат има пак от тези нейлоновите пликчета джобове или от ето тези джобове. И накрая има 4 страници notes, 4 страници къде си пиша бележки, като аз винаги нямам какво да пиша, като да не забравим, че има го ето тук и ето такива на всяка дата. Просто навсякъде постоянно можеш да пишеш. И въпреки, че знам абсолютно всички дати на роднини и най-близки приятелки, за рождени дни говоря, аз от тези 4 страници си го написах на едната, точно една страница ми отне. Пиша дата, рождения ден на Елис кой, и на най-близките роднини, най-близките ми приятелки, включително и мое, естествено на първо място, и на Карито, на кученцето ми. Аз ги знам и никога не ги забравям, просто колкото да има нещо. Празниците, нали ви казах, че тук съм си ги направила. И да, това е. Нека продължим по темата. Така, най-първо ще си изчистя. Той не знам, ще го слагам, като съм свързана коса. Мицеларната вода. Аз тук си отделих тампонче масяка. Това ще го махна, защото в момента не ми е удобно. Тампончето ми падна на земята, взимам си ново. Така. Без значение дали съм се гримирала през деня, без значение само коректор или само спирала, или без значение, нали, зависи на къде. Винаги си изчиствам лицето, защото е пълно с мръсоти. А пък баш аз имам доста пъпки. И го чистя колкото мога по-добре. Мисля днеска да си направя една маска, понеже забравих и мисля си направя ето тази. Така. Ето вижте, днеска нито коректор, нито някакви въобще нищо не съм слагала и вижте просто. Така, тук сега не знам дали да ви снимам, защото ще е много забавно да си... Добре, отварям. По принцип съм много смешна, поне за мене си. Кога... Защо е жълта? Просто съм много смешна, когато слагам шит маските. Но нямам избор, трябва да снимам. Аз не на сила снимам, ама да. И са ми много големи. Добре.
И докато седя с нея, за да не отнема време, ще си измия зъбите. Мале, имам чувство, че всеки момент ще направи някоя глупост, без да искам. Трябваше да я направя в банята и да ви покажа накрая, но викам да е по-интересно. Че отивам за салфетки и кърпички. Това е женената ми дамска чанта. Така, ото дори малко се разтече вече. Просто отваряме, слагаме. Тя текна. Добре, че вече постелих, защото падна върху постелката, мале, аз не съм за маските. Ще ви снимам като я сложа, защото много време ще отнеме. Реших да ви снимам също. Сега още едно разъгъване и мога да си я сложа. Не знам, много са ми големи за моето лице тези маски, затова ми е много странно като си ги правя. О, не, това ще е много зле. О, не. Буквално ще съм много смешна, ама правя го за най-големия ми фен. Баба знае за кой говоря. Вижте, за устата къде е, а на мене къде ми е. Просто казвам ви, голямо ми е. Иначе ми харесва, че са хидратиращи, че са ми големи. Вижте, взимам ножицата и правя ония неща от TikTok. Чайте, че тя маската ще свърши, докато се намести. В смисъл всичко. В тялостата ми вече няма. Добре, това защо... Маската защо е против мене? Защо? То живота е против мене. Не бешегувам се, ама в момента падам просто... Добре де. Айде, поне веднъж като хората да си направя маска. Аз да ви казвам, не трябваше да ви казвам, че си правя, не трябваше да си правя маска. Или ако трябваше, не трябваше да ви показвам. Добре, ще изглежда малко смешно, ама... Без 15... Буквално станах жълта Pro Max. Честно. Като китайците станах една жълта. Добре бе. Горе ми се по... Аз съм го сгънала, ама нищо сега. Хари Потър песента ме успокоява. Ама колко мазничо. То по принцип хидратира, ама и мога да си мажа спокойно лицето. Ама се ядосвам. Добре, преди малко беше по-добре. Честно. Схвана го. Леко правихме положението. Оставаме така. Отивам си мия зъбите като цяло да са измия навсякъде, да си сложа пижамата. И надявам се скоро да се видим, ако оцеля след това нещо. Понеже няма как се измия зъбите.
реших първо да си оправя леглото, той си сваля възглавницата, от там да си изкарам одеяло и възглавницата, с която спа. И се надявам да минат по колкото се може по-бързо тези 15 минути, че да се свършва с това мъчение. Много правя го само заради вас. Нали така беше? И само заради вас. Честно, вижте видео, ще се побъркам. Утре съм на тренировка, само че по принцип от понеделник до петък тренировките са ни от 3 до 5. Както и край. Както и да е. Но последно имаше понеделник, сега заради празниците нямаше. Утре, събота и неделя има. Събота, неделя, предполагам се като по принцип от 12 до 1:30 и сега пак са от 12 до 1:30 и аз не мога да се наспивам, но го правя само защото обичам да тренирам волейбол. Опа. Абе, ора, да направя ли видео? Да направя ли видео как се гримирам, то ще направя пробно гримиране, защото скоро може да излезем на заведение. В смисъл, като цяло да се почерпим заради Коледа от страната на тати, защото не можахме да се видим. И мислим да се съберем съботата да излезем. И дали тогава, т.е. през деня, да направя пробно гримиране. Въпреки че се гримирам, ама искам да си подобря оправянето. Хем да е колкото се може по-бързо, хем да изглежда добре. Да го пробвам ли? Знаете ли какво ще ви говоря, докато си махам възглавниците? О, вкусно. Много зарядното. Иначе като цяло маската е много яка, но винаги буквално изглеждам като някакво кученце или боболечка. Винаги маските са ми добре, нали, хидратиращи са и така нататък, но са ми много големи, не знам защо. На другите хора как са им добре, не знам. Тук малко... Това трябва да го махна. Опа. За малко ще го кача тук, бе. Там. Сега ще ви покажа всичките ми възглавници, за да е по-интересно. Имам... това по принцип е калъвка на Стич. Аз една възглавница сложих, иначе е само калъвка. Знаете ли какво ще ги сложа там, за да може после да седна да си направя скинкера. Имаме още една на Стич. Една на Хари Потър. Втора на Хари Потър. Трета на Хари Потър. Това са от фенските неща с възглавниците. А не, имаме още една на Хари Потър. Тя ми е любимата от всичките. Имам един макарон. По принцип го има и в голям вариант, но на мен малкия ми е по-добре. Имам две сърчица. Имах и милион други възглавници, но да. Чакай. Имам 4 стичо. Аз имам семейство от стичови. Розов, червен, лилав, my favorite, защото е важен човек за мен. И лилавичко, синьо. Не знам защо. Още една на Хари Потър и това е Волдемор. Мини вариант на Волдемор от Трявна. Вие го знаете от Волгомаса за Габрово. Не знам, това ми беше първото октоподче, затова се го пазя още. Имам малко. Имах едно, ама то е много шарено като циганско, зато я го махнах, а това просто ми е готино, когато ми е скучно.
на стената играе волейбол, въпреки че е малко, защото няма как да играе с топка. Въпреки че има колкото волейболните топки на големина плюшени. И ако разбера откъде се поръчват, ще поръчам. Да, добре. Ами, това е. Сега, когато времето свърши, отивам да си измия зъбите и ще използвам, нали, след като си измия зъбите, като си мия лицето, ще използвам на Гарниер почистващият гел за черните точки. Дали ще се измия, ще се проблека, нали, ще сложа пижамата и чак тогава ще се включа. До после. Така. Доста минути по-късно сме готови. Ето тук ми е огледалцето от баба. Също искам да ви покажа понеделника на 23. Бях до едното Лили във Варна. И случайно намерих новия праймер на Essence, който се води хидратиращ. И реших да си го взема, защото аз, нали, ви бях казала, аз се въртих в метър на стола. И, нали, ви бях казала, че нямам праймер и ползвам хидратиращ гел. А този хем е праймер, хем е хидратиращ. И последните един-два пъти. Значи, ползвах го два пъти. Първия беше когато се прибрах точно на самия ден, колкото да го изпробвам да видя дали ми харесва. И на следващия ден, на 24-ти, си го сложих. И сега ще доизползвам хидратиращия гел и ползваме него. Ето го. О, така малко по-добре. Между другото, като си махнах маската, кожата ми беше много лъщяща. В момента е добре. Да. Тия папки. Днеска си взех и Pimple Patches. Имам тези на Велния. По принцип ползвам на ВЗК. Но просто бяха свършили и си взех тези. Защото нямаше други. Да. Нека започнем с тоника. Вие ме знаете скинкера и ви казах, не знам дали ви казах, защото аз вече не помня, че има неща, които не ги ползвам всичките наведнъж, ползвам си най-главните и от последните неща, примерно като имам 2-3 неща, които се ползват за финала, пък то докато едното попие, то не става и затова си ги менкам през няколко дни. Така, това ми е от задължителните. Между другото, това е тоника от тонера да се ползва с ръце. Не знам, доста хора, които си правят скинкер и го правят. Но естествено трябва да си с чисти ръце, измити. Моите винаги са. Аз в смисъл винаги преди скинкера си ги измивам. А и така, че си мия зъбите и лицето, а преди тях си мия ръцете с сапун, тъй че е добре. Попива бързо, но през това време нека сложим балсамче за устни. То ми е ново. Другата ми баба го даде. Защото тя каза, че... Защото двете ми баби имат рожден ден на една и съща дата. И е 23-ти този месец. На следващия ден на 24-ти, като се брахме другата баба, и подарихме кутия подобна на Белбокс, само че не е Белбокс, пълно с такива козметики. Естествено, аз като човек, който ползва козметики, реших да й обясня кое какво е. И естествено, тя не спря да ме пита, имаш ли това, имаш ли онова. Другата ми баба не гледа видеята, тъй че мога да ви кажа спокойно. По принцип, имах всичко, но дори някои от нещата, защото за някои неща ме питаше, имаш ли някакви, нали, ако нямам да ми го даде. И аз всичко си имах, но дори да нямах, нямаше да й кажа, че нямам, защото това са си неща за нея. Ако бяха за мене, щяха да си ги ползвам, но те са за нея. И двете ми баби са много добрички. Душички. И заради това. Но и да нямаше да й казвам, че нямам нещо, че се нуждая от нещо. Щях просто на следващия ден да отида и да си купя, примерно. Или на самия ден, зависи
сутрин или вечер. За това балсамче правихме половин час спор. Аз не исках да ми го даде. Тя дори баба знае, че има много балсами и гланцове, защото половината тя ми ги е купувала. Но накрая просто ми го даде и прибрах го в торбата при подаръците, защото тя каза, че не ползва. Мале, не точно такива, доста време не съм ползвала. Нека продължим към серума. Тоника и серума са за мазно лице. Аз не си ги слагам ето така. Аз си слагам ето тук и после си го мажа. Добре. Така ми е по-удобно. Нещо като кремче. Мали хора, мисля да гласа да си взема серума на The Ordinary. Белия, не червения или розовия, белия. Много е як. Ще ползваме днеска пимпъл паче си. Мали, защо казвам неща, които вече съм да ги казвала? Не знам, забравям. Просто аз съм от хората, които искат да са сигурни, че са споменали нещо важно. Харесва ми, че не всички са с картинки, ма и прозрачни, защото ако е някоя гадна пъпка и е спешна, и ситуацията е много спешна, а пък няма как да изляза с диамантче, на маргаритка и тези неща. Буквално не се вижда много. И аз знам къде се намира. Аз трябва да сложа на много, ама гледам на тези, които има още гной. И знам, че ще излезе. След тази не е много голямо, значи малко. Тук има още две. Значи и това е по-малкото, затова сега слагаме него. Само, че ако някой знае да обясни защо на всички пимпъл пачове има като полукръгче, не знам, не се вижда, има като полукръгче и то може да се махне. Ето, така се отделяме, сега да не го късам, защото -1. Не, тук още не се лечи, няма да излезе. Добре. Слагам на тези, които гноите им се вижда отгоре. И... аз на тази сложих. Коя гледам? Тук има малки остатъците, че слагам последното. И на останалите, като ето тези, които вече няма гной, ползвам ето това. И така си разпределям. Добре. И така си разпределям нещата и всичко е окей. Така. Нека си приготвя нещата. Да си ги прибера. Сега ето това. Това го слагам по по-различен начин. Когато го нанасям, не го размазвам, но оставам, в смисъл само го потупвам 1-2 пъти. И оставям белото се вижда, за да може следно слой да е по-голям. Точно върху място, защото като го размажа, то отива по края, където няма нищо. И следно изхабявам за нищо. И затова слагам следно по-дебел слой. И хем работи повече, хем... хем. Следно така. На камерата изглежда много по-голямо. И ако сложа повече, както в този случай, слагам и на други пъпки. Сложихме тук.
Тук сложих Pimple Patches. Много обичам, когато е лято, да ходя на море и тоника ми за лице да е морската вода и тогава нямам попки. Имам, ама много рядко. Тук се малко така по-шко размажем, защото са почти няма. Пък са. Да, е гаднато. Това е задължително. Малко отнемам от времето, докато си слагам това, но все пак е вечерна рутина, не трябва да пропускаме много неща. Мале. Не, тук не трябваше да го правя така. Не трябваше. Ако тези, които гледат видеята ми като цяло, дори да не са всичките, по-голямата. Говоря за по-голямата част. И ако искате да знаете нещо или да питате, ме потърсете в Инстаграм. Казвам се като тук само MoniMP. На английски. MoniMP и ви излеза. Профилната ми е като в YouTube. В TikTok съм m.petrovo. Ако искате нещо, защото в TikTok не, всъщност само в Instagram ми е заключен акаунта. И вие като ме следвате, аз няма да знам дали сте вие, които просто ме следвате или просто искате да питате нещо, затова по-добре в TikTok ме потърсите. Абе, както си решите, ако ви е любопитно нещо. Ами, то е това. Е така малко на по-гадните. Готови сме. Айде. Нямам търпение да си легна. Сега. В момента се възвърнах да чета отново книги. По принцип, аз много обичам да чета книги, обичам да си купувам, да чета. Нали, харесвам като типаж съм романи. Романи за тинейджъри. А не те за а не деца води към детските. Те, които са за горе-долу тинейджъри, горе-долу на моите години. И в момента съм на каравал. И дори съм на много малко от книгата. Прочела съм едва почти почти 80 страници от 302-3. Просто, да. Обичам да чета. Просто заради училището и тренировките много нямам време. И ще се опитвам да намирам време за книгите, защото, казвам ви, много обичам да чета. Ако намеря време, просто да. Единствено книгите, които не обичам да чета, са тези, които са свързани с училище и с история и с автобиографии. Харесвам и такива романи. Също имам и легендата. Когато прочета тази после легендата, ще купя финал и спектакъл. В принцип спектакъл е за сега, но надявам се да има още. По принцип тази имам от август, началото на август. Но да, я почнах още на следващия ден. Обаче имах да си довършвам от списъка за училище още 2 книги. Едната е доста дебеличка. После си почна учебната година и заради това. Това не ми е оправданието, просто ви споделям. И така. Сега ползвам крем за ръце и може да приключваме, защото видеото отново стана дълго. Така. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да натиснете палчето нагоре, да се абонирате за канала и да очаквате още такива видеа. Чао от мен и до следващия път!